На 17 ноември 2025 г. ПГ Асен Златаров Видин отново събра млади мечтатели, смели мислители и бъдещи лидери в тази годишния иновационен лагер. В рамките на Световната седмица на предприемачеството ученици от 8 до 12 клас, заедно с седмокласниците от ОУ Любен Каравелов, обединиха сили, идеи и енергия, за да създават бъдещето. Темата предизвика екипите да мислят отвъд очевидното, да търсят решения в природата и да открият силата на устойчивите идеи. Тази година лагерът носеше още по-особено усещане – приемственост. Ментори бяха наши бивши ученици, днес студенти в УНСС, които се върнаха в родното училище, за да вдъхновят новото поколение. До тях стояха и членовете на журито, експерти от РУО Видин, Бюро по труда и преподаватели от гимназията. След часове работа, спорове, творчество и много смях, 3 отбора изпъкнаха най-ярко. Победителите получиха награди, изработени от рециклирани материали, истински символ на мисията на събитието. Иновационният лагер за пореден път доказа, че когато знания, мечти и екипно се срещат, се раждат идеи, които имат силата да променят света.